Ей, Казанлък брат 2013, аре поне във втория път да стане. Ей, слушайте бита, малко е грозен, ама кът за без пари толкова. Влизам в тоя трак, не съм тарикат, но ще щупя твоя врат, ако не знам филия с мармалат. Изток-запад не ядем ме лапат, всички знаем как да си играем и за жени не си мечтаем, защото курви бол искат само да ги водиш мол. Умна колкото сопол и мечтае да ме види гол. Ако джобът ти не е голям, винаги ще бъде сам в любовта. И навсякъде нежелан. Казанлъшки стил, да, казвам се Васил. Нося името на Левски, но кой е вече той? Един забравен герой, заблудени келеше безброй. Ако ви спомена за Ботев, ще ме питате кой пак за Бога беше той? Имаш много фондютен, това няма да е проблем. Ако стоиш далеч от мен, от слънчев бряг е твоя ден. Не съм певец, не се правя и на творец, доста често съм бил наричан и лъжец. Ей. Ако много ти знае устата, ще я натъпча с кавармата. Ще ти обръсна аз мустака, че ми мязаш на лопата. Не мога да се преструвам, за това ще го римувам. Само нея аз ревнувам и с лъжи нея купувам. Ей, до тука гачи ли бия, колегата отиди да пие ракия. Аз ще продължа сам, защото не ме е срам. Ще видим кой ще стане нещо като втори куплет да направя. Айм, кой ще стане сега. Ей. В парламента единствено работи климатика, а вие ще ми обяснявате, че това било някаква си политика. Няма да приказвам, защото все пак нали не ги разбирам. Отдавна ви подозирам, смисъл не намирам да продължавам да ви провокирам. Ако слушаш тази песен и искаш да ме видиш опесен, знай, че си избираш да вървиш по път тесен с много плесен. За тия мислещи са за нещо повече от другите, нека ми ядат по турите. Мисля си, че вие сте лудите, ама аз моите аверс ми основния проблем в културите. Ще ви нареждам без да ви подреждам и нов стил мисля скоро да въвеждам. Ей, ако много ти знае устата, ще я натъпча с кавармата. Ще ти обръсна аз мустака, че ми мязаш на лопата. Не мога да се преструвам, за това ще го римувам. Само нея аз ревнувам и с лъжи нея купувам. Ако много ти знае устата, ще я запълня с кавармата. Изтука брат ми махалата, ще ти щупя аз краката. Ще те тръщна на кревата и ще те правя на салата. Ще ти обръсна аз мустака, че ми мязаш на лопата. Ей! За какво на лопата? И аз не знам, ама... Абе, какво станало? Аре!